Здравейте! Днес отново сме при Цвети и ще ви покажем една много интересна процедура, която ще се проведе не къде да е, а в млечна вана с озон. Цвети, хайде да разкажеш накратичко всъщност какво предстои да видим. Здравейте, това е Биби, представител на една голяма група кученца, примати. Хората ги наричат винаги померани. За мен всъщност всичките померани са шпиц, защото померана, вярвам, че повечето хора вече знаят, са най-малките всъщност шпицове. И за съжаление с времето при Биби се забелязва окапване на козината и поради тази причина днес вече е на третата си терапия. Намазала съм я, направила съм подготовка с някои масла и разни приятни неща за нея и сега ще започнем с ваната, в която ще видите, че ще прекара няколко минути. И ще бъде много интересно и забавно. Всъщност, тя е много спокойно куче. Да, нека да кажем така, Цвети, всъщност нашия малък приятел Биби, нали така? Да, Биби всъщност страда от алопеция, което, ако трябва да го кажем на простичко, всъщност наблюдаваме едно оплешивяване. Оплешивяване на космената покривка. И всъщност идеята на самата процедура е да подхраниме кожата, фоликула на косама, да стимулираме всъщност растежа. Всъщност идеята е такава, след като вече са проведени всякакви изследвания и в общи линии ветеринарните лекари са наясно как седат нещата с вътрешното и здраве, ако мога така да се изразя. Всъщност това, което вече може да се направи, тъй като все пак медицината приключва до някъде, трябва да започнем да работим с проблема по-скоро от външна страна. Тоест, с различни видове терапии се опитваме да стимулираме растежа на космената и покривка, като всъщност първото нещо, което се случва е максимално да отпушим доколкото е възможно фоликулчетата на косъмчетата, т.е. те да започнат да се регенерират. Съответно, функцията на озона е да насити цялата кожа и космената покривка с кислород. И съответно, при Биби, независимо от това, че говорим за втората или третата терапия, може би днес е третата терапия, всъщност наблюдаваме израстване на нови косъмчета. Доста добре. Точно така. Доста добре за 3 терапии, супер. Тук вече като уточняваме, че това преди да започнете терапията е било гол. Голо, много тъмно, продължава да има някои тъмни участъци, но все повече започва да се появява козинка и честно казано при нея е много интересно, защото най-трудно се появява козина обикновено в зоната около бутчетата. Принципно алопецията започва, при нея вече започва да се появяват доста сериозни кичури. Тъй, че имаме надеждата, че съвсем скоро Биби ще стане една много пухкава принцеса. Тъй, че нека да започваме, за да не я изнервяме, тъй като тя много обича водата и сега ще видите колко добре ще се чувства. Хайде, Бибче. Браво на момичето. Добре, добре. Предстои да изкъпя Биби с подходящи за нея продукти и след това ще преминем към напълването на ваната. Ваната на Биби вече е пълна и сега остава да включим нейната терапия. Цвети, то направо и аз да влизам при нея. И мен да ме терапираш. Да ти кажа, доктор Стефанов, вече съм я пробвала. Единственото нещо, което не ми позволява да се добера до нея в момента е, че за съжаление кученцата с алопеция хикс са доста и всъщност по-голямата част от времето ваната е заета точно с такива кученца. Не, ще почне ли да предлагаш нова услуга, терапевта и той във ванната с кучето? Би било добре, само че не зная на мен къде ще ми поникнат косми и поради тази причина предпочитам да остана така малко по-настрана.
Така е в Колко живота. време като цяло продължава цялата процедура? Биби вече за трети път, както казах, на терапията, и че тя е свикнала, чувства се отлично. Може би в момента е малко притеснена заради камерите, но това е от кученцата, които заспиват по време на процедурите. Тъй, че при положение, че така добре е адаптирана, оставяме 20 минути да поседи в млечната вана. Съответно, това е време, и в което цялата вода ще успее да се насити много добре с озон. И съответно освен, че ще направи така да хидратира кожата, ще отпусне кученцето, тя ще стане много по-спокойна, видимо по-спокойна. Предполагам, че ще видите и по време на подсушаването и докато завършим. И всъщност, след като направим тази терапия, препоръката към стопаните, възможно по-рядко, Биби ще се учи да плува, нали? Тя няколко пъти спа, сега вече мисля, че ще си намери друго занимание. В момента при всички положения развълнуван, тъй като ние сме в момента тук, това е ясно. Точно така, иска да стигне до камерата, мисля, че това е най-интересното нещо за нея. Някои от нас не обичат много да се снимат, но тя пък е от тези, които е супер фотогенична и много обича да се снима. Това, което е важно да кажа за след всички тези терапии, които се случват, е, че в много голяма част от случаите след терапиите обикновенно мамите и татковците решават, че като се приберат кученцата в къщи, трябва да ги разрешат добре, да ги напръскат с, не знам, там поредния спрей, закупен от близкия зоомагазин. Това нещо не трябва да се случва. Тоест много е важно, когато се стартира терапия за кученцата, стопаните наистина да изпълняват предписанията, които се дават първо от ветеринарите, както вече казах, защото това е най-важното нещо, здравето, след това и от нас, тъй като, да кажем, в последните 2 години всъщност в салона се случва така, че имаме достатъчно добра и проследяемост на случаите и съответно наистина за всяко едно кученце взимаме абсолютно индивидуално решение какво би било най-доброто, за да помогнем в тези тежки за стопаните повече всъщност ситуации, защото в крайна сметка говорим си за опеция Хикс, тя наистина изглежда не много приятно, но пък ако преди това е станало ясно, че кученцата нямат никакъв здравословен проблем, мисля, че просто с едни добри терапии, с добра последователност, нещата се регулират. И тук е момента а като продължителност и брой терапии, кога така, ето в нейния случай още на трета терапия вече има нови косъмчета, които са се появили. По принцип, колко според теб време е необходимо, за да се стигне до едно по-цялостно възстановяване на козината? Да, приемаме, че всеки случай е индивидуален, разбира се, всяко животно е индивидуално, но горе-долу според теб колко терапии са нужни, за да постигнем резултат? Какви са твоите наблюдения? Зависи от какво изхождаме. За мен в момента този резултат при Биби не е много задоволителен, защото принципно, когато се стартира работа с такъв случай, в който виждате този сериозен Black Skin Disease, би трябвало горе-долу на около 3-4 процедура вече това нещо да се отлющила, ако мога така да се изразя, и вече да става с една такава доста по-приятна, бледа към розова кожа. Докато при Биби нещата всъщност са задълбочени, защото при нея конкретно ситуацията е, че когато стопаните са забелязали, че започва някакъв проблем, те са пробвали терапии на друго място, които всъщност са се оказали не много успешни, защото веднага след терапиите са забелязали много по-сериозно окапване на космената покривка и точно поради тази причина всъщност стигат до момента, в който започват съответно различни изследвания при дерматолози. И съответно стигаме до нашата среща, за съжаление доста по-късно, когато вече при Биби наистина ситуацията не е много добре изглеждаща и в такива случаи
задължително е да се направят първи 4 терапии, които се правят абсолютно всяка седмица. Като казвам всяка седмица, имам предвид, че в тези 7 дена, в които ние не се виждаме, е период, в който каквото и да се случва с външните условия и каквото и да му предстои на кучето, все пак то не може да се нацапа толкова много, за да се наложи изкъпване. Нали, съответно това е време, в което кожата не може да се дехидратира, т.е. по-добрите резултати от ваната се наблюдават след като е направена, нали, терапията и минат около 2-3 дни. Тъй, че задачата всъщност на терапията е по-скоро да се наблюдава хидратация на кожата и на козината с някаква отложност. Да. Тоест 2-3 дни след като е направена. И пак уточняваме, след процедурата е желателно кучето да не бъде третирано с никакви други препарати отвън по самата кожа. Освен ако не са предписания от груминг салона или съответно от ветеринарните лекари, които са предписали терапия. Но не и по инициатива на стопаните. Не. Да. Има така няколко вида стопани. Едните са много отговорни, това са хората като стопаните на Биби, другите, които просто искат кученцата им да миришат добре. За съжаление се случва така, че не можем да намерим само ето да покажем, нали, пак това, за което говорим. Нормална кожа, където имаме козина, с какъв различен, нали, розов светъл цвят е. И ето какъв контраст имаме вече в участъците, където проблема е много сериозен. Колко тъмна е кожата, съответно виждаме, че тук вече имаме едно изсветляване, така че живот и здраве тук ще се появи козинка в някакъв момент. И всъщност... По пачите да също вече има изсветляване и е започнал растеж на космената покривка. И в общи линии имаме някакъв прогрес, но за мен в никакъв случай на този етап не е задоволителен. И това, което да отговори на другия ти въпрос, не съм го забравила, всъщност стопаните трябва да знаят, че когато говорим за кученца с такъв тип козина, двоен косъм, съответно heavy coat, т.е. много богата, много тежка, горе-долу регенерацията на фоликулите отнема някъде около 7 месеца. Да. Тъй, че в тази връзка наистина трябва да бъдем искрени пред стопаните. Хубаво е да наблюдаваме, нали, все пак, когато има някакво добро развитие в терапиите, но това абсолютно в никакъв случай не означава, че можем да си позволим да кажем, че правиме лечението, някакво лечение, т.е. И съответно от 4 спа процедури вече космената покривка на кученцето ще бъде абсолютно възстановена. След като ти спомена, че в нейния случай говорим за 4 последователни процедури, всяка седмица по една. Точно така. Последствие във времето процедурите разреждат ли се? Разбира се, да. На какъв интервал става? На времето, в зависимост от това как нали, съответно израства космената покривка. Разбира се, пак казваме, всеки случай е индивидуален. Започва да се разреждат през една седмица и след това един път в месеца. Да. Отново казвам, ако резултатът е, разбира се, задоволителен, покрива се телцето на животното, нали, т.е. довършваме до край просто терапията, но в този случай. Да, така, аз имам следния въпрос, ако кучето няма проблем, принципно нямаме такъв, може ли пак чисто профилактично, тонизиращо да се прави тази процедура? Разбира се. Всъщност ваната има много функции и много положителни качества и откакто всъщност взех решението да притежавам такава вана, все повече установявам, че може би това е най-добрия вариант да изкъпеш едно куче. Защото първо това, че тези нанобалончета, които се виждат и стават бели, са отрицателно заредени, наистина много добре успяват да свалят абсолютно всичко вредно, което може да попадне в кожата и в козината на кучетата, като външни влияния, да кажем неприятния себум, който при някои кученца, които имат дерматологични проблеми, започва
се генерира така доста очестено и съответно се наблюдава и една неприятна миризма, дори при някои кученца. Освен това, озонът, казах вече, насищането с кислород, то не е полезно само за кожата и за козината. Всъщност, това е прекрасна процедура, която се използва за кучета, които се занимават с спорт, за кучета, които имат някакви травми. Тоест, ваната оказва позитивен ефект и върху опорно-ставния апарат. Точно така, да. Тоест, подходяща е точно и за рехабилитация на животни, претърпяли, примерно, хирургическа интервенция, някакъв вид щупвания, травми, както каза. Точно така. Така че в случая тази вана е мултифункционална и като цяло действа благоприятно. Като цяло действа благоприятно, а за кученцата, които нямат проблеми, всъщност е една прекрасна терапия, в която когато успеят да се успокоят достатъчно добре и да се отпуснат във водата, просто много по-дълго време след груминг процедурата остават чисти, козината е добре хидратирана, сияеща, въобще има безкрайно много ползи и качества. Трябва да сме малко така шеговити. Това е като да си закарате колата и след като я измият, да ви я пастират, полират. Така и става лъскава и седи дълго време чиста. Да. Чисто в кръга на шегата, разбира се. И ако трябва да довършим, след като се напраши и от така старт тръгнете с 100, ако има тези възможности, абсолютно всичко, което всъщност е по нея, да изчезне. Тоест, това е идеята на спа терапиите. Когато има някакви външни влияния върху кожата и върху козината, само едно изтупване или добро разчесване от страна на стопаните да отстрани тези вредители и съответно кожата и козината да си останат в така едно благоприятно състояние. Тъй, че Биби в общи линии, надявам се да имаме с нея добри резултати, защото... Аз ти предлагам след 7 месеца, отново ще направим... Да се видим. Да се видим и да направим снимки и да покажем всъщност финалния резултат при Биби. Да, надявам се да имаме успехи с нея, както и с другите наши кученца, които вече се радват на богата козина и съответно да я видите в една прекрасна прическа. Добре. Подходяща Супер. За породата. Това е Биби, това е нашата озонотерапия. Радваме се и сега аз продължавам да правя всички неща, които я карат да се чувства добре. Супер, Цвети, благодаря ти за полезната информация, която съм сигурен, че ще е доста полезна и на нашата аудитория. И сега още нещо интересно за ваната. Биби, докато чака да преминем към нейното подсушаване, всъщност аз съм пуснала режим на ваната, който дезинфекцира всичките тръби. Отново благодарение на функцията на озона, който дезинфекцира. И всъщност, независимо от това каква терапия сме правили, дали сме работили с кученца, които дори имат и гъбички, които ясно е, че са доста заразни, всъщност озона успява да дезинфекцира цялата вана и съответно няма никакъв риск за всяко следващо кученце. Тъй, че предимството на спа ваната е огромно, когато трябва да го сравняваме с обикновените спа машини и аз съм горда, че всъщност всичките кученца се чувстват прекрасно след терапиите, които правим.
Ако решите и вие да правите озон терапия, знаете кого да потърсите.